Здравейте хора, аз съм Experience, за първи днеска съм... и аз пък днеска съм. Днеска ще играем Clash Royale и Clash of Clans. И ето ми го дека, разгледайте го. И ми казвайте нещо да смеся, не знам, нещо да махна. Чакайте. Изкарчих се парите за един топ фарбол. Затова не трябва да го купувам вече. Аз съм си виновен. То кой е друг? Аз. Трябва да ползвам се. Набял съм. Да. И ако чуете нищо, това от мама. Вижте клана, може да влезете. Има и правила без псовни. Всички заедно събираме за кланчеста. Да, съм лидер. Много ясно. Вижте, това забелязах, че ли? Цъкам се върху името и мога да си копирам сам дека. Показвам с него. Да. Да. Шумове. Да. И нека почнем битката. Ще пусна Пека да ходи да взима. Аз ще оставя запа. Ако пуснат скелета на армии, аз да се предпазя с него. Пеката да се продължа. И той с Пеката. What? Виж го наша. И той си взел Пеката. Мре, тъпа Пека. Твоята тъпа Пека. What? За колко пускам защо там? Ще ме бият. Много съм слаб. Аре бе! Аз много съм слаб, съм. Гледайте коста. Запчи. Ербол. Аре поне един път. С тези гоблини ще ме подлудят всички. Всички само гоблини. Тя пък е много тъпа карта. Сега гледай, пак да ми пуснеш Пеката и че. Чиката. Дай ще направя някоя друга армия, защото не го знам. Ето има скелетън. Аз скелетън. Такова Пека. Аре бе! Аре гърми, че фада. Той не се пи. Какво правя? Magic. Ръбълвам. Кара ги отрепя. Знаете ли го? На кое се опълчваш? Кажи бе! Какво Пеко? Моето останаха са по-малък левел. Вай гадни какво? Вижте сега вкусно. Умри. Просто умри. Еми. Правим още няколко битки
Отиваме към Clash of Clans, дето пак съм развит. На колко пахта Fireball? Тък му имах събрание много монети. Не трябваше да го купувам. Най-тъпото нещо. Не, че тъпо просто много струва. Те луди са, мога да го вредна, но не искам да се видим за да ги дам тия 5. Защото съм ги печелил от труд. Началото е лесно, взима си 100 безплатни, кой е към теб. Джойнете в клана, това не спомням, дали го казах, че правим последна битка. Не, това е предпоследното. Сега, кое да пусна? Аре, пеката. Но моят приятел Денис ми каза, че пеката с Wizard ставала добра комбинация. Аз ще го направя. Аз съм го правил вече. Той каза, че го е пробвал. Да, наистина. Сега ще избия драга на мисто да... Аре бе, всеки има... Вписна ме. Всеки я е имал. Тая пека вече. Аре бау. Колко си пуснеш? Значи един зап. Забавих ли ба? Сега ще пусна... Чакай, че му такова му тук, няма да очаквам. Такова му от тук. Такова му... Сирибол. Ооо, вей, как ми го даде на най... Тъп. Сега това вместо да си удра, моят човек стои тъпей. Стои тъпей, братче. Вей, много гадно се смея. Колко без това ще му я взема. С един Fireball. Я взех ги. Сега последно направим. Много малко играем. И аз не знам, защо дълго сме малко, защото сега не е полят. Нека да не дам. Последно. Без това бях преди малко 5 арена, то се вича, защото имам зап. Имам фарсприч, имам това. Имам доста кърчи. Само нямам поизън и грейвярд и айс визорд. Кога ще дадат, пишете ми, кога ще дадат легендарки тук да се купуват за 4000. Да, правим последно. Интересна игра, но просто сега искам малко Clash of Clans също. Чакай, че ще го изчакаме този път. Какво ме се правиш? Видяхте ли го? Аре бе! Защо? Животът ме мрази. Видяхте ли? За кого ме мрази. Трябва да му пусна тук. Ама се прецаках, той само гаджинки ползва. Гледайте го. Гледате ли го? Вей. Без това кукът. Имам запис. Ще му пусна на тъпата карта. Аре, чао. Чао, скелета на армии. Винаги остава един скелет. Той нямаше ли мирар? Май другия имаше мирар. Оня по-другия. Реберяни, бийте. Ти базикаш ли са? Как на толкова малко ще му остане кулата? Аре бе, сам са базикаш на бизикаш. И колко той е само с годините. Едва ли ще ме бие. Лечко го правя. Аре бе. Чао. Тауърс бомбър. Ясно се забравих как се казва. И хора, последна битка ще ставаме 5 арена, но аз няма да правя сега следващия клип. Сега преминаваме към Clash of Clans. И не ми се смейте на картинката там отзад, защото който се смее
Това е нормално. Clash of Clans. И тук съм се развил, защото не знам аз. И тук малко съм се развил до 3 левел, 4 сега ставам. Който иска да остане да гледа Clash of Clans. Така, вземаме на това. Голда. Колко много съм дал. Да, така. Да, това ми спи. Ай се бежите са. Не знам. Да атакуваме точно сега и не да купуваме разни букви. Тук аз гледам какво да купуваме. Има точно нещо. Аре! Отиваме на битка. Ние съм... О, има горни. Не искам. Това мисля, че да бъде за това, защото не съм много. Вяр, нападам. Не да нападам. Всякъде трепят всичко. Ради тут да станем отпуснем. Тук там погонят. Да се прилетта по уради. Само да те щупим сме. Аре. Готови сме. Ну, що би там сам? Не, сам не правиш. Дайте ми паря, така. Вижте ги, там ми дават пари. О, мерси хора. Аре, с Богом. Виктори! Не сме дефит. Следва гледаме Giant. Армия от Giant. Навсякъде пускам Giant. Той по едно. Така. Станаха ли? Не знам. Кола. Поне дадох. Так може пробваме джайнтите. Имам 3 джайнта. Да, Мария, атакуваме пак в Clash of Clans. Море. Каква е тая малка атака? Има 2 оръдия без това. Което има едно ниво на атака. То си има едно. Джайнтите цепят всичко. Ти ко чупят себе? Ньо! Отрушихме всичко. Сори за това много. Майка ми нещо се викна тук. Аз не знам. Просто не наблюдайте. И че да говоря по телефона. Казах, че може да се чува нещо. Защото бех в стаята. Нещо да си гледа телефона. И аз така снимам.
Да, много извинявай, не обръщайте внимание. И не се подиграйте в коментара за нея или там за някакви неща. Моля ви. Те джойнти малко слабички. О, сега почна да говори. Свършвам. Това като се върши, свършваме какво, защото мамата повикна, както ви казвам. Не обръщайте внимание, нормално. Вижте ги тя колко са гадни, там се чупят. Тя малко почва да се чува добре. О, почваме парите. Аз искам елексир. Това да спърве. Свършваме и приключваме като за първи епизод, не знае. Трябва да извикна не сега. Ще кажа вече като снимам да не се привиква така. Сигурно вече само в първи епизод ще чувате нейния глас. Такива прости. Ми да, нормално е. Готово. Вижте. Те джойнти. Аз с никаква атака тръгнах. Ако прави джойнта... Аз си мисля, че на празно би, защото е така телефона. Аре, бил ти го това! Yes! Бил. Точно станаха на това. Кося? Теп, така. Така. Готово. И да, така, надявам да харесал този клип, който така може да се абонирате за моя канал, да ме следите всеки ден, да джойните в клана ми в Clash Royale. Повтарям, BG Killer се казва, който всеки може да джойне. Ще го напиша долу в линковете, деца пишат, ще напиша как се казва клана и надявам да ви хареса този клип, така може да се абонирате и може да ме следите всеки ден. Аз ви следващия клип. Чао!